И здравейте хора от YouTube, аз съм Супер БГ, с мене Ектроу, това е Борис Василев, така му е канала. И днес ще играем на Майнкрафт. Той вчера не беше с нас. Но днес ще сме само двамата с него. Само да се намеря храна, защото... така. И сега сме решили тук да направим една къща. Идвам, чакай, къде си? Ето. Банерите... да, те банери съм ги показал, човек, спокойно. Аре. Сега ще дам, чакай. Какво ти трябва? Кварц. Ети този стак кварц. Да ти кажа ли как можем да го направим? Слагай кварц. Човек, слагай кварц. Аре бе, сега ти трябва дърво, идвай. Окей. Те само видя нещо tools или help, какво трябваше, effects. Рекорд аудио. Добре, записва аудиото. Чай, че паднах, бе. Съм много тъп. Идвай сега, човек, виж сега какво да направим. Дай една линия с кварц е така. Или ти ще правиш като покрив такова. Добре, само си взема кирката. Чай, ще... Ето тук си имена. Си взимах от моите честове. Кварц. Лаписа, аз кварц. Дай една отгоре ще е с лапис. Хора, тези банери са нови. Ето този май е нов и този и ето този сега го направихме. Едно момче си купи един банер. Той не си го е купил, ама ти му го даде безплатно. Давай да скачи. Той играе. Всъщност за викове давам безплатни банери. Ама за викове. Що падна? Не си. Давай сега прави това, па горното ще е с лапис. Така, ще е горното. Да, ще го правя така. Клип падна, бе. Че той ми остана 5 кварта, ще го използваме за най-накрая. Хора, и в този клип сега ще направим също и ето тази стена е там. Ще довършим до ония ъгъл май. Там някъде. До края на къщата на Тедо. Може и по-дълго ще клип, ще да. Дърво. Камък. Ето ти, камък. Да, сега. Давай. Сега лаписа ли, човек, но той няма да стигне. Трябва ми 6 лапис. Аз имам 5 чая, ще взема още малко лаписа си имам да направя още един блок. Тук имаше лапис, ето. Правя още един блок, така. Сега остава. Който иска да си купи хедове, да отиде при да сте Там. В смисъл До тъжа крав. в Сарайло и да се телепортне до нас сервера. То аз пиша по принцип в чата, тъпа да се продам глави и така. Бягай сега това да го щупа. Да го сложа. Ето човек. И хора, това сега тавана му е готов, сега ще я обзавеждаме. Готов ли е или не? Какво е това, бе? Ари сега да почнем да тия обзавеждаме от тук се влиза, знам. Тук има такава основа, ще се го взема. Сега ще направим един. Трябва да взема дърво. Ще взема малко от фермата. Дърво. Където сме я направили е там. То все пак за стойка. Да, за дърво.
А тя ще взема от ита. Хора, тук вижте какво голямо дърво порасна. То не е голямо, ами само храстите са големи, това де. Листата са много. И то аз съм събрал кирка и меч. Efficiency, не е definition. Тя взема това тук дърво. Ще падне ли при мен? Не падне, трябваше па. Чек, това дърво къде пада, бе? Ама то се е примахнало. Чата пише. Чупи едно там. Чай, това тук този саплинг да го пуска. Да, ето. Чек, той е сложил даже и тук листа на това върху дървото. Ето тук където съм. Такова преработеното. Аз сега ще ти направя едно нещо, ще ти направя. Тук ма не знам как ще го направя. Ето и аз по тебе. Какво е вече? Направя. Да, бе, ти отли си. Човек мога да взема пик спаунер и да направим една ферма. Ето тук едно диванче, само една маса трябва да направим сега. Ще направя една маса. Аз пък ще направя една дълбока тук, ти ми дай малко неща. Не, аз тук влизам. Подземието влизам по това начин. Намерих бърз път за подземието. Чакай сега. То трябваше е такова. Ма то само едно ми правим. Трябва ми още дърво, човек. Това не ми стигна. Дай малко дърво, дай колко дърво ми трябва. 1, 2, 3. Дай ми 6 дърво. Чай ще ми звънат. Снимам клип в момента, чуваш сега на клипа. Човек някакъв ми се обади тук, някакъв непознат ми вика да фърлям 50 лева през терасата. Ще дойде, ще ме отрепи. Не знам, аз не го познавам, човек. Някакъв, сигурно 12-13. Чай тук да запълна. Чай да такова, човек. Къде има голстон, бе? Да освета. Кучето ми. Why? Шит, бе, Майло! Сега, човек, дай да направим един телевизор. Това не муква. Човек, ти какво викаш? Да направим нещо като телевизор. Не бе, преди малко каза на Майло говоря, на кучето. Ето ти го телевизора. Зикам се. Трябва ми черно стъкло, човек. Трябва ми черно стъкло. Имаш ли? Или дай то става из бяло, глас пен ми трябва. И трябва ми блоков кол. Кол ми трябва и да го направя на блокчето. Аз ще направя телевизор, човек. Защото компютър не мога да ще направя аз. Ще направя телевизор. Ма къде има блокчета от кол, бе, човек? Плоча, това плоча. За кой ми плоча? Не, човек, аз искам... Трябва ми нещо черно. Да ти направя един каменен телевизор. Искаш ли? Или пък един златен. Ще направя един златен телевизор, човек. Чай сега, 6 по 2 или колко? Чакай, 6 плюс 6 плюс 2 плюс 2, точно 10, Ще ми стигне. Ето е така и така. Сега да го оградим. Не е точно. Не мога да смятам. Но тъпа един телевизор няма що, човек. Да, още 2 или 3? 3 май. Чай ще взема 4 за всеки случай. Така. Човек с един... 3 сапинка, един друг.
Абе, човек, аз трябваше на това да му дигна и да си приправя гласа и да му кажа, че са такова полицията. Че е полицията това. Точно. Човек, телевизорът ти е готов, златния телевизор. Ами, събирай си какво беше. Не знам го това, ама човек, ама на телефона ли трябва, как? Аз на телефона не знам как. Чай сега. Той 10 минути сна клипа, малко ще направя тази стена, тук до края. И повече кули май няма да слагаме, нали? Няма смисъл повече кули човек да слагаме. Ами аз че мама само ми дай такова. Не, че кажа го направя сега за бързичко. То само... аз само до този ъгъл тук ще го правя, ще спирам клипа, защото 10 минутки. Много време ще са. Прави човек. Се обработва. Окей, аз може ще пратя това. Човек, то виж тук докъде е, бе. Това не сме го обмислили добре. Това е за... не. Така. Ами това е на дирокаш. Да. Това не сме го обмислили добре тук. Трябваше да е един блок на там. Макар и както и да е. Аре, падай. Човек. До края на тедо на къщата и там спирам. Че не ми се строи повече. Шайчето ритна. Дай аз да отвърша. Не бе, ще го направя спокойно. Тя тук му свършва къщата. То добре, че сега повече няма да правим кули, защото... Опа. Кулите ми са много трудни, човек. Много време ги правя. По 5-10 минути е кулата едната. Има мързи. Така. Оле, не! Човек, как се изсолих. Чай, сега идвам горе. Така съм се първо с къща си. Ще оцелия, мая. Ще оцелиш, май? Ма то тук няма damage fall. Това е като паднеш да не ти взима damage. И след хора, готово е. И това ще е този клип. Надявам се харесва, ако така харесайте. Абонирайте се за мен и за Борис Василев. И чао!